Здравейте на всички, това зад мен е Атлантическият океан и ще започне една поредичка цели 3-4 месеца ще продължи, в която аз съм на бригада в Америка и ще ви обяснявам как ми протича всеки един ден в живота ми, като не съм започнал да снимам още от ден едно, понеже имах едни проблеми в началото с пристигането, с забъркани квартири, което ще го разправя малко по-късно. Преди да започна да ви плямпам някакви глупости, ще ви пусна кадри от тези 3 дена, които пропуснах да снимам, които просто съм снимал и такива неща като гледка, които ми харесват, да може да ги видите и ще започна да обяснявам после. Нека първо започна къде се намирам. Намирам се в щатът Мериленд, градът е Оушън Сити и утре започвам работа официално първия ми работен ден. До сега си оправих документи, имах малко проблеми, както ви казах по-рано. Значи да започна с проблемите в началото, като пристигнах, всичко беше уж наред. Аз трябваше да пътувам с един приятел, обаче пътувах самичък. Това не е такъв проблем, но нали, пътувам самичък, не живея самичък, но нямам никой към когото мога да се обърна. И след това първият ми полет намерих един българин, но за втория полет намерих един сърбин и един румънец, с които с тях си комуникирахме, защото и те са в същия град, в който съм аз. Няма да живеем на едно място, няма да работим на едно място, но сме тук и си говорихме. И понеже има един човек, който му плащаш да те вземе от летището и накрая да те закара до твоят адрес. След което по принцип всички съобщения, които те трябва да ми пращат, независимо дали е за работа, дали е за взимането там от летището, те ти го изпращат по WhatsApp. Обаче, когато пристигнах в Америка, не можах да се логна в WhatsApp си, понеже в началото не можах да си въведа Wi-Fi паролата, понеже той иска zip код на града. Аз бях във Вашингтон, бях кацнал и като цяло не мога да видя кода, защото нямам интернет. И поисках от моя приятел, с който се запознах по време на полета, да ми каже кода. Написах го свързан с интернета, обаче с малко по-късно, след проверяването на виза всичко, започнахме да се отдалечаваме, което да губя интернет. Аз исках по най-бърза начин да си купя някаква мрежа. И както казах в бързината, просто си купих нещо колкото да имам, защото онези хора трябва да ме вземат, а пък аз нямам нито интернет, нито телефон. И оставам самичък в Америка на нищото. И какво се случи след това? Купих си някакъв супер скамнат план. Значи имаш за $30 30 гигабайта. Което е пълен абсурд. В смисъл, по принцип има планове за $20-25, които си взимаш безкрайни мегабайти. Така, взимам сега с това, което е за 30 гигабайта и нямам нищо повече. Но съзнавам, че не мога да се свържа с WhatsApp-а по някаква причина, защото някак си ме изкара от българския ми номер, а пък аз реално нямам американски номер, защото съм скупил тъпата карта. Ама нещо се случи, ме изкара и не мога да се вкарам. И те ми пишат и аз не получавам съобщението. След това ми писаха по Gmail, аз си отговорих, обаче те не ми отговарят. И говорих с сърбина и с румънците, защото видяхме, че съм с един и същ човек, който ни взима. Обаче той е една и съща фирма, а не баш един и същ човек. И срещнахме се с човека, който трябва да не вземе. И той почна да проверява един по един и се събрахме 10 човека групичка. Те трябваше са 9, аз по принцип не бях в тяхната групичка, понеже съм с друг човек, който трябва да ме вземе, защото явно съм на друго място. Те всички са на различни места, ама аз съм за отделен час един вид. Човека каза, няма проблем, ще дойде с мен, ще ме закара. Хубаво, тръгвам с него. Така, първо тръгваме да караме, той е от Вашингтон, до този град беше около 2-3 часа, не помня, дори може да е повече. Около 3 часа беше, както и да е. Тръгваме ние от Вашингтон към града, но аз виждам, че няма много батерия на телефона. Искам да го включа. Аз нося зарядна батерия, обаче не е моята, той е на баща ми ме даде. И аз имам iPhone. И зарядното на iPhone, нали знаете как е Type-C към Type-C. Те деца от 15 нагоре. И нямам USB, а пък зарядната батерия има само USB. Аз оставам бях около 10 или 11%, докато тръгнахме от Вашингтон. Аз заспах в автобус. Преди това да кажа, имаше едно объркване в адреса на квартирата, която ми беше дадена.
От моята агенция ми бяха дали един адрес, в имейла ми бяха писали втори адрес, а пък реално аз съм на третия адрес. Нещо такова беше се случило. И аз слушам, ти деца ми казали агенция, защото те ми казаха, когато пристигна, казвам това на шофьора и той ме закарва. След което почват да оставят един по един. Първо оставят този дет най-се сближих, сърбена с него. Първо него оставят, след това оставят румънците и така нататък. И аз съм предпоследен. И таман ме оставя, само казвам, че се е 3:30 през нощта. И ме оставя. И този човек само сваля куфара и заминава. Така. Аз имам даден код в телефона, който трябва да въведа на вратата, за да се вляза. Влизам аз, опитвам се да вляза. Първо чукам, никой не ми отваря. След това пиша кода, никой не ми отваря. Почвам да се притеснявам. Този човека замина, аз нямам телефон, не мога да се обадя на никого. Имам един интернет, който е ограничен и имам вече станаха около 8 до 9% батерия. Не мога много да го използвам. И аз почна да се панирам, защото това ми е първото влизане в Америка. Аз съм чувал всякакви неща, има беше малко страх, защото нали, на улицата имаш, аз бях такъв малко по-гарен квартал тогава, с които, където един човек тича, крещи, други хора лапита по спирките и те викат. И аз съм паниран, защото знам от сухови какво има в Америка, ама нали, в случая съм в хубав град, но все пак това не е такъв фактор, има всякакви хора. И какво правя? В този случай се опитвам да се свържа отново с WhatsApp, той ми пише, изчакай 24 часа. И пак не се случват нещата. И какво правя след това? Поглеждам си имейлът, който са ми изпратили агенцията. То не е агенцията, ами спонсора, който е в щатите тук. Той е нещо като съпорт номер и казаха, ако има нещо да се пише на WhatsApp в този номер, обаче аз нямам WhatsApp и пиша по text messages в телефона. След което, след някакво време тя ми отговаря жената и ми казва, нали, че това е объркан адрес, аз не съм направен адрес. И съзнавам какво се случва, почвам да се панирам. След това ми казва, поръчай си такси и се и да те закара на еди кой си адрес. Викам, не мога да се обаждам, нямам телефон. Вика, поръчай си Uber. Казвам, че нямам приложението и нямам време да си правя регистрация и всичко, защото просто ще ми падне батерията на телефона, аз ставам сам в нищо, където не знам къде съм и много неприятна ситуация като цяло. Преди това бях казал на един приятел, ако спра да му отговарям или спра да му пиша, му давам адреса на който съм до адреса, който трябва да отида, ако може да ми изпрати Uber кола, нали, да ме вземе и да ме закара. Жената ми казва, извикала съм ти такси, не мърдай. След 20-25 минути ще дойде една кола да те вземе. Но аз съм вече малко много притеснителен, защото започват някакви хора да минават покрай мене, да се случват някакви неща, които са стресителни, притеснителни като цяло. От друга страна бях много по-спокоен, понеже идва кола да ме вземе и няма да остана на нищото. Така, минава известно време, колата идва и ме взима и нали, той се опитва да ме успокои, да ме разпита и нали, всичко минава наред, всичко минава добре, обяснявам му, развесели ме човека и ме закара до мястото и дори накрая ми беше казал, ще изчакам додолу, докато нали, не си вляза, да съм спокоен, да мой той да е спокоен, аз съм спокоен. Днес съм много добър човек, остави ми визитка и всичко мина перфектно. Така, минава вече на следващия ден, нали, сутринта на следващия ден и ми изпращат съобщение. Тази квартира, на която съм бил, е била само за един ден и ще трябва да се преместя до друг адрес. И аз почвам да й пиша, нали, ще има някой да ме посрещне. Това ли е точният адрес, как се влиза вътре, код, нещо, няма значение, те спират да ми отговарят. Обаждам се на друг съпорт номер, който е баш спонсорителната фирма. И то не е спонсорирано от фирмата, се казва спонсор просто. След което той ме препраща към друг номер, който е специално за квартири. Казват ми, че мога да тръгвам за там и просто на следващия ден мога да отида в самия техен офис, там да се разберем за някакви неща, аз не съм ходил, защото се оправи сам. След което пристигам, вече съм много по-спокоен, много ми добре, квартирата беше в пъти по-добре, то не е квартира, то е къща и вече където трябваше да съм, наистина това си беше вече официалното място. Като вече се пристигнах, всичко беше наред, всичко някак се ми се успокои душичката и всичко беше много по-наред. Започнах да си оправям документи. Добре, че там хората ми споделиха цялата информация, защото наистина е прекалено много информация за човек, който за първи път отива и не съм чул много документите като цяло и не съм слушал толкова с кого ми говорят. Но слушал съм, но наистина са прекалено много документите, информацията, които дават. И вече ден по ден започвам малко да правя нещата. Ходих вчера примерно да се оправя
банката, защото независимо, че примерно имам Revolut става за тук, те искат тяхна банка, по която ще ми привеждат парите, по която ще си плащам и така нататък. И изварих си банка, след това ходих до работното си място да си оправя документите там, да ми кажат от колко часа да започна и така нататък. Казаха ми, че започвам утре от 8 часа сутринта. Общо взето това беше всичко. По принцип не изглежда толкова притеснително, но на живо да се случи като цяло, като за първи път на другата страна на земното кълбо от твоето място, да нямаш близки хора, си бая притеснително. Но с питане, с говорене, с търпение става всичко. Така че това ми се случи, в момента съм трети ден, утре започвам работа. Като ми се случат някакви неща, ще продължа да ви разправям каквото интересно има, ще го заснема и ще ви го споделя. Пак и в момента мисля, че гледката тук е прекрасна, затова реших докато се разхождам да заснема и това клипче, да ви поразкажа за всичко. Благодаря ви, че гледахте. Тук живея, това е моята къща, прибирам се. Ако ви харесва, може да оставите едно лайкче. Ако имате някакъв въпрос, пишете долу в коментарите, ще ви отговоря в следващото видео и ще се видим. До нови срещи!